Сега не всичко е в нашите ръце, но ще продължим да се борим до последния матч. Съжаляваме, че изпуснахме победата, но пък се видя, че България разполага с много добри млади играчи, на които ще разчитаме за напред. Разбира се, трябва да поздравим капитана Петров за неговия стотен матч. Иначе в Кипър отиваме, за да направим една полезна проверка. По различни причини с нас няма да са Пеев, Ангелов, Георгиев, Михайлов, Маклиев и Лазаров. Пеев ми съобщи, че не иска повече да играе и аз се съобразявам с неговото желание. Той е един много добър играч.